Здравейте, уважаеми зрители! Ще ми потроши стола, бе, малумник. Ще ти потроша главата. Днеска правим драфт, аз и той. Ще играем от един отбор. Аз избирам един футболист и той избира един футболист. Я пак и върни. Не, по-бре, тази. Тая, да. Ти от ли си имат тук като помощ? Не, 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 ние не можем. Ели, иди тази, избираме или 4 на 4. Добре, дайте. И тази аз го избирам. Айде, време е за първи играч, това е ясно. Да, его е, тук е. На главата е. Айде, айде сега, кой? Е, то е ясно. То е ясно кой ще избере, бе. Аз помежда, Гранде Пеле. Не съм играл с това. Ся. Артур, взем. Ама защо ми казваш, бе, братле? Аз ще да взема си Соко. Е, добре. Айде, взимам Артур. Той ми каза, по да избирам, бе. Какво? Говори по-силно. Пак пуша на мрежа. Аз нямам глас дори, аз кашлям, бухам. Бухаш. Избухна ми шамар. Давай. Айде, аз избирам. Бе, нападателите добре, ама тук нещо нищо не дава, брат ми. Нормално. Е, какво му е нормалното? Даже... Бех сигурен, че то ще избереш. Е, кой друг да избера това? Айде са вратарчето. Чакай малко, тихо. И ми взимаме най-високо рейтнатия. Само така я знам кой. Номер, де. Ноя. Къде ще говориш това Ноя? Е, къде ще говориш това? Това не е Мур Ноя. И той това е. Ноя ще никой не може. Виж, че вратара нищо. Това ще сложим. Ми сигурно това ще сложим. И он е като резерва ли че го пуска? Е, какво да правиш? Ти и друг вариант имаш. Това избрах. 2000 years later. Казвай поне кой избираш сега. Не знам, чакай. Той ме очи. Аз се чудах. Мале, мале! И говори по-силно. Не мога. Имаме публика, имаме зрители, хората ни уважават, тук са заради нас. Не мога аз да говоря силно. Сусо избрах аз. Като не можеш да говориш силно, ще бъдеш извън ефира. Пианич, избрахме, добре, сега съм аз. То е ясно кой ще избере. То е ясно, че месията ще е тук. Избирам... Ес! Вземи иконата, бе, брат ми. Не, какво ме? Защо не взе синия, бе, брат ми? Е, за какво ти е то? А, да, то е... Никой няма изпоред. Мисичък. Е, лавата ли да вземе или... Не. Пьонтек, братле. Е, бали му майтката. Пьонтек се казва. Треньорът ли го избираш? Сари? Или не? Е, чакай да има. Ето, да. С него стане. Ама, добре, чакай. Дай малко на тон, бе, човек. Къде на там бе, брат ми бе? Ти ме изсвърляш тук извън... Ими, аз съм извън това. Време е за драфта да видим сега неговия отбор. 18 000 икони, 18 000 Team of the Year и така нататък. Team of the Season. Team of the Season. Добре бе, ако аз си не играем FIFA почти. Ние сме в голда, пак сме в голда всека седмица. Ама да. Трябва по-нагоре. Всека седмица, но е сега си бил 3 лиги си играл. И та, три лиги, за 3 лиги. Кой съм аз? Айде ти за първи път да направиш нещо. Пусни месията. Айде не, човек. Пусни месията, бе. Дай сам. Ама е без меси, бе, брат. Не, ти трябва меси в момента, пусти то да не, коща. Не. Пусти да коща то. Защо Мертенс го махаш, бе, той е достатъчно добър. Стига, после... братле, не може по-добър от Меси, няма. Но Меси и после. Няма, Меси и Роналдо са най-добрите в света. Мала, в играта не е добър. Е по-добър от... Тоя. Как без Меси? Защото трябваше на Липмане да сложим, после Меси да го вкараме. Ти си тъп, ама това Липмане не искаш. Не, машина, слаб е много. Бата, не ги виждам с това... Еми, какво ще махам? Абе, какъв то стадион, къде играеме това? Никакъв сенски. Това е като нашите стадиони тук. То наше е по-хубаво. И невероятните финтове на Алекс. Още вика не съм заграл, той е играл 20 мача днеска. Играл съм 2 мача, бе, Гейс Болтън. Вие как обижда на майното тъпо, бе? Не, те обиждам ти, бе, дразни. Ела ти гнусният човек. Е, бати нищожество. Това не знаеш, че си ти, аз на трети век. Ай, гледай тук, батко, защото ще ни вкарат. Не ми гледай мере, какво ме гледаш? Да, само аз, добре. Давай. Ти много перфектен си. Браво, сад, добър пас. Караш... Какво няма да вкарам аз, бе? Аз ти няма да вкарам, бе. 1 на 0. Кристиано Роналдо бележи. Айде, бегай. Как се? Защо не остави гола да го видим, бе? Бе, ние снимаме в момента хората. Добре, бе, не викаме, да не викаме. Добре, какво правиш, човек? Еми, минаме, какво искаш? Какво? Мината. 2 на 0 ще му направя. Не, човек, не исках на него, ама той поизведе го перфектно. Исках на тоя. На Пеле. Е, да, ама виж колко хубаво извеждане стана. Играта го разчете перфектно, брат. Да. И наведа, че не го вкарваме. Все пак ти завърши атаката.
Ей, как искаш от там да вкарам така? А, прави 2 на 0, де! Браво, 2 на 0. Ей, ти нещо да направиш. Абе, ги, аз ти правим цялата игра, бе, ти нищо не правиш тук. Мале, мале! И 2 на 0 за нашите, нашия опонент, няма ли да се отказва? Нашия опонент първи да се отказва. За първи път го правим да откажем някой като играем балата. Кой знае какъв е и тоа, овчар сигурно играе за първи път. Ние двамата хич не мога да играем. Особено късме двамата. Сега па ще играме на някакъв каруцарски терен. Бат, какви с тези екипи, като почна с тези екипи, няма да играе също. Това ще може, то. Ама не игра също с този екип, бе. Виж го какъв е шарен. Той е от ония другите. От той идва от... Прайда. От Прайда, тоже. Да видим отбора на нашия втори опонент. Там 60 милиона тима да си взема. Кой? Ама... То, не знам какъв е. То е слаб. Той е слаб. Хората не ги виждат, може да кажеш какво посочва. Той не се вижда какво посочва. Казва им имената. Ми имата. Имената. Имата. Добре, дай контролер. Веднага ти я подавам, връщаш ми и вкарваме. А че ти е тая игра, бе? Не, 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 не! Бате, как ни вкараха така, бе? Пререзани защитата. Хайде, контра. Контратака на нашите. Не, бе. Страхотен не, пас, страхотен пас. Не исках, исках на Роналдо. Хайде, играй сега, какво ме гледаш? Какво ме гледкаш? Много обичаш да ме гледаш. Какво ме гледкаш? Добре, бе, защо такива пас? Не, да дадеш, бе, братле. Един пас ти няма да дадеш. Това се чува аз. Разбира се, защо тази да се интересуваш? Ето го паса, ето ти го, ето ти го, сам си го направих, братле, сам си го направих, Меси на Роналдо, чиста работа, разбираш ли, чиста работа. А ти се гледаш да говориш, хоп, гледай какво става. Гледам, защото очаква да ми подадеш. Е, подавах? Никога не го правиш. Сам си я подавах, Меси на Роналдо. Са уникални. Трябва да играеш и без топка. А твоите защитни действия не са ли уникални? Ей, кое ми е? Аз, както виждаш, не бях вътре. Но ме дрази като... Внимавай за защитата! Внимавай защитата! Внимавай защитата! Малей! Ма не, много гадно сменя. Аз, примерно, искам да взема... Ама не трябва да сменяме играчите, врата. Те сами ще се селектират. То ми селектира това да коща. Много гадно така. Не трябва да ги сменяме, разбираш? Тежък мач се очертава. Деба неговата мама. И изведи оня дясното, излизаше сам бе, братле. Леле майко. Еми не може така да не му да подадеш, разбираш ли? Абе тихо ти, колко пъти ми подай ти. Нека хората да кажат кой е по-добър и кой е по-слабо играе. И засада, братле, засада. Еми шо, отиш какво рано, отиш какво рано, но ти са вече не ме дразни. И аз за това повече няма да играе никога дразни. Не, не, няма игра, аз те. То си късаш нервите. Еми късам си, вате, то не става с тебе. Аз колко пъти се откривам, колко пъти... И ти подаваш ли ми, аз колко пъти се опитвам да се открия. Колко пъти ми подай, нито веднъж. Сега и аз почнах да се усирам вече, ама какво да направя? Аз може, ама аз кара говор. Е, вкарваш, ама що не ми подаваш? Да вкарваме всички, да имаме повече резултат. Ти гледаш само ти да биеш. Ау, браво. Стихия мутни са. Не ме дразиш, ще ти забия една топовица. Това ще е много яко. И няма как да не ни вкара, братле. Няма как като... Няма какво да говоря. Кой сгреши са? Кой колко паса сгреши? Аз или той? Кой сгреши повече пасове? Айде, кажа. Вече аз греша повече, въпри това ти грешеш. Аз съм червения, той е синия. Вече аз гасирам нещата. Аз само го връщам в играта, само го връщам, вкарвам, той го пуща. Връщаме в играта. Имай топ, сега си я взема. Сега си я взема. Имаме шанс. И отново синият играч бърка.
И червеният трябва отново да спасява нещата. Тук трябваше може би да се подаде, ама беше вече в засада ти. Е така, паса. Пас пак! Но братле, късно, нямам много думи, нямам думи! Много си я поведох, какво да правите си я дос... Нямам думи, братле! Много си я досуша, бе! Ето пак са, дай ми я, бе! Дадох ти я! Много си я повел той! Е, там я поведе много! Чиста възможност, чиста възможност! Викаш пас, иначе можеш да я бивам, но си я поведох, какво да направя. Давай сега напред, вътре! Браво, и фърненето беше добро. Е, нема, батко, нема смисъл. Е, фърнеме на некои! Нема смисъл да си играе с тебе, наистина нема смисъл. Можеш да я вкараш. Колко ти го... викаш подай! Ама ти не я нито подай, нито я вкара. Подадох я, ама то как да ти подам по-рано? Беги, той си е поведе. Биха ни, бак. Пак ми биха, бак. Шак да вкарам, той вика подай. Подай думи, бе. Изкачихме 15 000 тука. Кой игра по-добре, а? Кой е виновник? И с тебе ми е трудно да играя. Айде кажете. Ако игра, сам ще игра много по-добре. Аз бех червения. Е, сигурно аз съм бил по-здрав. Еми ти ми изкоса нервите в началото, бате, можеше да биеме, ама... Едатите пакети. Това от нас. Айде, защото съм ядосан. Вие пишете кой игра по-зле. И не забравяйте. Със сигурно съм бил аз. Сме. Махай се, аз си отивам. Айде, чао. Човек, много е трудно да си игра с двама човека. Бей ти я приеме, накрая махнете пак си. Е, точно крайната ситуация от фразери.